Вида. Геотопът е наименуван на връх Вида. Намира се в землището на град Котел на 4 км югоизточно от града. Представлява геоморфоложки скалист връх сред горнокредни варовици, върху които са запазени руини от антична крепост. Попада в категория защитени местности. Обявен е за природна забележителност заради държавната гора около връх Вида, която е във варовиците на Ветрилската свита. Котата е естествено непрестъпно място, от което на юг се открива поглед върху целия Котлински проход. Това е основната причина за построяването на укрепление, което е служило на защитниците на града при византийските нашествия. Неговите стени са изградени от варовиците на Ветрилската свита. Тук има и антични останки от римската крепост Диавена. Обектът е достъпен по шосето за Петолъчката, като от Демир Капия при паметника на Ивайло по пътека през гората се достига до кота Вида на 861 метра, където са руините от римското кале. С уникалната си възрожденска архитектура, Котел и Жеравна привличат десетки хиляди посетители годишно, а Медвенския и Котлинския карст с многобройните си пещери и красиви планински ландшафти са национално значими туристически обекти. Проект Roads – пътища към устойчив геотуризъм. Административен договор номер РД 54 от 10 януари 2024 година по подмярка 19.3 подготовка и изпълнение на дейности за сътрудничество на местни инициативни групи от мярка 19, водено от общностите местно развитие от Програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.